Добър вечер, скъпи приятели! Бона сера, гутен авен, бонсуа, европейци! От близо два месеца насам България председателства съвета на Европейския съюз под мотото Съединението прави силата. Така е, Съединението прави силата, но стероидите правят суперсилата. Нашите специални гости днес са доказателство, че Съединението прави силата. Например, когато съединиш един огромен талант, една неугасваща страст към театъра, получаваш твореца, от когото вече 96 години ние се учим. Стоянка Мутафова! Когато пък съединиш магията на духовите инструменти и един вълшебен глас, получаваш премиерната песен на нашия колега Руслан Маинов и брас бенд Viva Montana! А сега, уважаеми зрители, отново е време за най-забавното съединение, което пак ще ви разсмива всяка сряда, четвъртък и петък, защото точно в този момент започват! Мозъците на следващите ни двама герои са като музикални инструменти. На единия е нагънат като акордеон, на другия гладък като лъсната туба. Силни аплодисменти за вечния студент Здравко Ахилесов и професор Коста Тодоведрев! Айде да влиза следващия, да влиза. Веднага да влиза. Кой е последен за изпита по европейско конституционно право? Кой е последен? Кой е? Последен кой е? Охомео! Добър ден, професор Тазобедрев! Ахилесов! Да. Добре ли си, моето момче? Е, не така. Обиждате ме така, професоре. Не виждате ли, че аз не съм момче? Аз вече съм от третия пол. Станах трансформер. Какво си станал? Трансформер. Ох, майко. Не се казва трансформер, а трансджендър. Трансформер е камион, де става на робот. Ти си идиот, който е станал на идиот с гриби пола. Зачитайте правата ми, професоре. Живеем в свободна европейска държава. Ох, мога да бъда каквото си поискал. То даже и ти не знаеш какво си, бе, Здравко. Знаеш ли на какво приличаш? На какво приличаш? Знаеш, на нищо не приличаш. Приличаш, ама на нищо не приличаш. Ти. Аз вече не се казвам Здравко. Даже в книжката вече не съм записан Здравко. Вижте, записан съм Детелина Ахилесова. А, стига бе! Стига бе, какво е това нещо? А, Детелина! Детелина! Защо вместо да драскаш така, Детелина, не добави едно просто едно ченгелче и от Здравко да стане Здравка? Детелина! Как не се сетих, бе? Здравко, ти си уникален тапак, моето момче. Уникален си тапак. Знаеш ли го това? Професоре, прекалявате! Ако не спрете да ме наричате момче и Здравко, ще ви съдя за дисертация. Искаш да кажеш за дискриминация. Дисертация е научен труд, с който се взима научна степен доктор. Знаеш ли? Ами, значи ще ви съдя за дискриминация, докато не напиша дисертация. Това значи поне още 350 години да ме съди Здравче. Ако не ми пишете шестица, ще ви съдя, професоре. Иначе няма как да го взема този изпит, разбирате ли? А защо не пробваш да учиш, бе? Да учиш, що не пробваш, а? Е, така да се помъчиш малко да получиш. Ще стигаме чак до такива крайности, моля ви се. Айде стига глупости. Стига глупости. Дай да те изпитам така, да видим дали ставаш поне за тройка. А, тройка, тройка! Ето, това е сексуален турмоз. Айде стига, бе! Откакто в този институт само за тройки ми говорите.
Айде, де, ще ви съдя? Ще съдиш ти. Ако ти отговаряше за тройки, Ахилесов щеш да си минал, поне първи курс щеш да си минал. Ама ти само за двойки отговаряш. Затова си първи курс. Курс първи. Курс, курс, курс. Ето, сега пак някакви мръсоти ми говори. Абе, аз стига, бе! Лошо ми става от тебе. Става ми от тебе, ама лошо. Я иди там, налей една вода от чешмата. Чакай, бе. Ти в коя туалетна влизаш? Мъжката или женската? Ами, в средната. Коя е тая средната? Коя е тая средна туалетна? Ами, тая, дето е между мъжката и женската. Ма тая, там даже няма туалетна чиния. Само някакъв парцал и една кофа. Където да си свърши работата. Пълна дискриминация. Ахилесов, това не е туалетна, бе. Така ли? Това е килера на чистачката. С тая кофа и парцалите мият тук коридора. Аз пък чето се чудях защо така ми се скара леле бонка, като ми видя така над кофата. Мислех, че и тя ме дискриминира. Здравко, моето момче, момиче, извинявай. Никой не те дискриминира. Не си никакъв трансджендър. Ти си даже един прост тапак. Транс тапак, който се чуди как така да му подаря изпита. Писна ми, тръгвам си. Довиждане. Довиждане. Дами и господа, тази вечер ние, комиците, сме поканили една много скъпа наша приятелка. Всички ние я обожаваме, защото тя има идеалните мерки. 96 на 69 на 96. Тя е на 96 години, 69 от тях е на сцена и има 96 главни роли. Моля вашите аплодисменти за нейно актьорско величество Стоянка Мутапова! Направих вече 96 години. Оня ден ги направих. Ама хората викат, не е възможно, лъжиш. Викам, как ще лъжа? Никой не може да се 96. Изглеждаш най-много на 95. Викам, добре, не е лошо. Зарадвах се, де. Като казах 95, че се сетих, като бях на 5 години, дете още, дойде един младеж на кон от някъде, не знам откъде, слезе от коня и заби едно копие в земята и каза: тук ще бъде България. Е, ако трябва да си напиша автобиография, значи ще трябва да пиша, че съм на 1300 години, няма как иначе. Помня, много помня. Помня и патриархата, помня и матриархата. И рахата помня, де? Що сега съм в рахата? А защо съм в рахата ли? Защото всичките тайни, които имам, съм ги поверила на приятелки, които са толкова изкофели, че всичко са забравили. Всичко е потънало, никой нищо няма да го знае, да, точно така. А иначе аз много помня, много помня. Помня кога, къде, какво, къде съм ги скрила. Уж помня, харе го. Помня, да кажем, че помня, да, да. Помня, например, помня какво съм забравила. Всичко, което съм забравила. Къде съм го забравила? Какво съм го забравила? Помня го, помня. Да. Ето, че си спомниш. Помни си. Тех, че си спомних. И така е. Обаче, вие сте забравили едно. Че човек,
остарява, когато не се смее. Затова смейте се непрекъснато, ако искате вечно да живеете. Благодаря ви. Както знаете, след протестите на служителите на МВР, правителството обеща да отпусне 100 милиона лева за увеличение на заплатите в Министерството. Ние от Комиците и приятели имаме въпрос. Каква заплата обаче заслужава служител, който е толкова в час, че като му кажат да разследва престъпление, той отива да гледа представление? Вижте за какво става въпрос.